Само не ми казвайте, че не закусвате. Знаете какво са казали възрастните хора? Закуската изяш сам, обяда сподели с врага си, а вечерята му дай цялата на него. Аз всяка сутрин се доверявам на My Healthy Fusion и Super Mix 3 в 1. В 3 съвсем различни вкуса, но на един от тях 100% ще ви допадне. Защо? Защото това е полезна, бърза и супер нискокалорична закуска, от която вие и вашето коремче ще се чувствате страхотно. Може да си приготвите закуската като шейк с любимото си ядково мляко. Аз сега ще ви покажа и ще го направя с кисело мляко, един банан и 2 лъжици от микса с шоколад. Хайде да пробваме! Обикновено нямам търпение и започвам да пия директно от шейкъра. Пробвайте ги, това са страхотните супер храни на My Healthy Fusion, които съм сигурна, че ще ви харесат и ще ви бъдат много полезни. На здраве!